Предполагам, че това ще е нова поредица, наречена събота с серии. Няма да е всяка събота, но ще говоря за някакви постийки. Нека да започваме с тази събота. В този епизод на събота с Пен, Кости или Ериби или Шибания вятър, всъщност измислих нещо. Да речем, че имате животно. В моя случай е котка. Знаете, че някои котки много обичат да скатерят по тези первази, което е ужасно за стопанина, защото си мислиш, че котката може да падне. И това е разбираемо, понеже и аз съм същия човек. Това просто искам да кажа на нещо. Така, котките по принцип са умели и имат равновесие, но всеки случай, ако котката ви е някаква пяна, не като моята, но има такива, може да ходи да падне. А аз съм на 4-ти етаж, което значи, че стане на мекица. Има шанс да целее, но е малък. Шансът да оцелее е малък, така че да не експериментираме една котка колко високо ще оцелее. Но, да речем, че котката ви е добра. И как може да падне? За 3 варианта се сещам, които е напълно възможно да се случат. Като цяло, единият вариант, една котка да падне, ако е доумела, нали? Както си ходи и види муха или птица. Най-често птица, нали? Те се шляпкат и един крак без иска попадат тук, нали? И падат. Другия начин е много силен вятър. Малко вероятно, но случва ми се. Не на мен, а на някои други котки. И другото е да някой да ги бутне или просто, не знам, земетресение предполагам. В този бонус епизод на съботата ще говорим и за лапната сексов. Тази пушка, например, е страхотно нещо. О, даже има вода. Да речем, че обичате да си разхождате. Сега ще ви покажа как да се разхождаме с това бебче. Като за начало няма да взема кутиите, налейте малко вода в бебчето. В този вид пушка трябва да се напълни вода от някъде. Затова просто тук няма вероятно, така че ще ме направо в банята. Така че ще се молим на Господ. Само се запече, добре. Така. Малко решавам да измия, защото миналия път имаше много мръсна вода вътре. Това е, нали, така, може да издърпа вода. Издърпах горе-долу. Добре, издърпах горе. Добре, напълнихме пушката. Време е да стреляме. Предполагам, че това не знам как ще стане с една ръка. Предполагам, че ще стане това. Ето, ставаме GoPro-то. Не да го стекна, защото ако паднеш няма си. И като за начало почваме да изплътваме водата. Ще на какво до голямо разстояние отивах. Така. Предполагам, видяхте на какво голямо разстояние изпратихме водата с пушкалото. И това. Направо да си кажем едно. Тази шибана поредица минава добро представление. Основно Шибания вятър, който се появява в тъпите клипове. Дано поредицата събота с Ериби да ви е харесала. Ще правя такава поредица само в събота. Боже Господи! Няма да повярвате. Това ми е стъкната студа. Мислих, че ми е щупено в огледалото. Събота с Ериби звучи добре. Събота с Ериби звучи добре. Така, може да харесате клипа. Всяка събота, предполагам. Добре, всъщност няма как да е всяка събота. Добре, всяка събота. Обещавам, всяка събота ще качвам клип за Ериби. Айде.